за малко повече внимание и тишина, защото децата са положили много труд. За съжаление не се чува много добре. Аз съм свикнал да викам, обаче те говорят по-тихичко. Така че за да се концентрираме, малко запазете тишина всички към всички родители и гости призоваваме. Благодаря много. Работна Мицана. Станала рано за рана, нашата Меца Мицана. Всички гората събрала, огън висок се наклала, за да направи чорбица, Меца на своите дечица. Сипала бобесието, скоро с бяло котлето. Литнала пара нагоре, Меца сама си говори. Сложих солта и пипера, само къде да намеря. За две меродия, козба да видите вие. Сетих се кума Лисана, ето макиня прибрана, всички в гората я знаем, чакай да взема на заем. Мече с пантофли бута, тъкна дай за минута. Бързото дето е време, стък мелодиката вземе. Нека играе децата, чудо ще стане чоба. Бързала Меца, но спряла, силото зайче видяла, жив ли си, здрав ли си, братко, тя заприказвала сладко. Хапваш ли честичко зели, час или два отлетели, ех, че ми зая за лиса, бързам, отивам при лиса. Тръгнала Меца, но тука чула кълвача да чука. Слушай, другари, от вчера, мисля си да те намеря. Чукаш тъмно в гората, рано ми будиш децата. Ето и ти ме за лиса, бързам, отивам при лиса. А пък мечетата, трички, дълго играли самички. Ходили те на разходка, пуснали дървена лодка в бистрото бързо поточе, що през гората клокочи. Обикно слънце припекло, тихо най-малкото екло. Време за ядене стана, няма ли мама Мецана, няма ни куска, ни дрянка, ох да полегне на сянка. Вечерното и време попладне, едва с прачета гладни. Часът чува тъгява. Вие ли вдигахте влява, а да ви питам и още свахте ли го бурята с нощи? После решила да мине Меца през твой роднини. Първо се спряла при Ешко. Чук, че настинал си тежко. Имал си каши се хрема, чуй, а къде ли да вземаш? Чай се сваля чинтява, топло го видя те сгрява. Ух, че ме Ешко за лиса, с Богом отивам при лиса. Спрела Меца за малко и при комеца си. Жалко, пак ти са драла и кожуха, приказки разни се чуха. Уши се мъкнал в кошара, а те натупал овчара. Ех, че ме вълчо за лиса, с Богом отивам към лиса. Чук-чук, а в тази хрулупа, плашници кой ли си трупа? Ти ли си рунта велке, ти ли си хупа велке? Трупай, трупай да има, скоро идва и зима. Ах, че ми се строза лиса, бързам, тувам при лиса. Тук там Мецана поспряла. Ей, месечина изгряла. Светнали ясни звездици, лъкнали горските птици. Прещо ли става чорбата, как ли са гладни децата, може без стрък меродия, чакай
назад да завия. Хукнала меца веднага, хукнала меца да бяга, ветърната пътна си връща. Мама е тук. Мецата се изправи да къща. Гледай